this. Thank you.
Маци, има нещо, което се взема 9:30 до към 10 часа после. Ето мен на към 10 часа, еди касаме. А защото... Ке се, ядам. Добре, ще насаме тогава. Има нещо, което се взема 9:30 там до 10 часа и не звони. Мултистрой 9, 8 ли беше? Да, да. Дай да направим нещо. Гледай ти там, тук, ма. Там, бирата. Кажете вие. Добре.
Vivo gratis. Чакате да се взема апарат. Да, да, как да не стане? Идете за спота. Come on, come on.
Само за ремонти Борисови.